Здравейте хора! Добре дошли в следващия епизод от Skywars в сервера Soulcraft. В описанието ще има IP за сервера, ако искате да играем. И така, започваме. Извинявайте, че отдавна не е имал клип, сега правя клип, защото отдавна е нямало. И сега... Добре. От този мап го знам. Добре. Малко типи работи, но все пак. Това беше опасно. Някъде. Още един чест. Тук мисля, че ще има чест. Да. Добре. Какво нямам? Да. Добре. Напълнихме, станахме батка. Сега. Качваме се. Добре. Дали той джамп чест беше... Може би, да. Добре, дабл джамп. Дали ще стане? Ок. Добре. Гащи. Добре. Така. Имаме. Каска ми трябва. Каска. Откъде трябва да има чест? Ето. Не имаше ли? Добре. Сега. Сори, че се качил там. За малко. Лаги? Ох, не как? What the fuck? What? Какво стана? What the fuck? Извинявайте, че съм я по такъв тъп начин. Не, fuck. Наистина да. Опс. Къде? Ха-ха, намерихте. Да скачам. Аха. И win. Мисля да изиграем още 2 игри. И това да отклипа. Така, този мап не ми харесва. Общо взето, но един път бих. Ботълки няма да взимам. Това ще го взимам със сигурност. Така. Водата така да съм, това да съм така. И храната. Please. Не! Вай. Вайна. Фейл, тотален. Кой е отидел на центъра? Все пак, ентерпрелите нали са от Китай и са китайски. Не струват. Така. Добре. Така. Добре.
Да, това е по-добре. Дай. Аре бе. Не, са хубави работите, но все пак. Да, убиме тази батка там. Добре, батка. И тази батка умря. И сега ние ще ставаме на трофена батка. Сме мега натрошени. Нацепени батки. Сме много нацепени батки. Къде се отвърля, че се пък? Биджес! О, yeah! Win! Вижте какво имам, бе. Хайде, ще надира за късмет. 3 победи за късмет по-скоро. Да. Дано. Мана дали. Какво? Какъвто мап? Честите тук са нормал, мисля. Не са нормал. Оп. Така. Добре. Не! Фак. Къде? Видим го. Аз вече съм тука. Фил, my friend. Тук какво има? What the fuck? No! Fuck you, Защо е смисъл този мап така? И 2 фила, 2 победи. Това ще от клипа, приятели. Вот, им стрела в кръст. Това ще от клипа, приятели. Надявам се да ви харесал. IP ще има в описанието.